Представях си, че нещо си направил. Си съм правил. Ама, дай приясно в прозорци. Доста добре звучи, между другото. Аз се качете да чуя. Не съм настроен, бе. Това, което ще се получи, надявам се да ви хареса. Ето сега тук на вашето внимание ще обърна теорема 3.2.1, която гласи: всяко дърво с корен е дърво. Свързан граф без цикли наричаме дърво, а несвързан граф без цикли наричаме гора. Ако това можеш да го махнеш, другото... Аре пак от тази част. Да, с капаната фигура. Стига страх от самота, ще изпуснем деня. Да го оставя ли това? Да, това не е. Ще изпуснем деня. Да, чу го. Ще да спе. Някой път съм го правила 2 пъти, в случая ми дойде 2 пъти. Добре. Така ли? Добре, дай само това. Кой избяга, ще спаси. Измислих още и стил, който свириме ние. Соцметал. Аз съм най-обикновен човек, а ти искаш у мен сензация да получиш.